Започваме обаче с най-важното по света и у нас от изминалите часове. Само преди час приключи акцията на планински спасители от Сандански и Благоевград в планина Беласица. Над 18 часа продължи операцията по спасяването на турист под връх Радомир, който падна в пропаст. Сигналът за бедстващи двама туристи е подаден още вчера по обед. А сега от болницата в Петрич включваме Слави Илиев с подробности за състоянието на спасения турист, за неговия приятел също така, но всъщност и за кратка хронология на случилото се в планина Беласица. Слави, добро утро! Добро утро, Жоро. Добро утро на зрителите на Българската национална телевизия. Поредна спасителна акция в планината. Това се случва в планина Беласица над село Самуилово. Също сера рано сутринта двама туристи, младежи, тръгват за връх Радомир, който се намира на надморска височина 2029 метра. Около обяд подават сигнал за това, че бедстват и се намират в затруднено положение. Веднага спасители от Сандански и Благоевград потеглят към мястото, където се намират двамата туристи. Много тежка акция продължила повече от 18 часа. Има един пострадал турист. Кирил Стоянов, кмет на село Самуилово, ще ни разкаже повече за самата акция. Добро утро, господин Стоянов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Сигнала при нас беше получен след обяд, при положение, че инцидента е станал в 10 и нещо сутринта. Направихме първи за място, тръгнаха спасителните екипи от Сандански, след това се включиха и от Благоевград, пожарната в Петрич. Отидохме и ние с ловци от ловната дружинка. Отидохме на мястото по изключително възможно най-трудния терен беше станал инцидента и оттам трябваше да пренасят пострадалия на ръце в една шейна. Какво е състоянието на пострадалия? Мисля, че кръка има контузия в коляното на левия крак и в гръдния кош са другите му оплаквания. Какво казват, как е станал самия инцидент? Самия инцидент, те са решили да си направят няколко снимки на изгрева от връх Радомир. След приключване на фотосесията тръгват надолу, подхлъзват се на едно заледено място и пострадалото момче се парзаля надолу около 200 метри и се удря в скали. Там при него слиза другото момче, да му окаже първа помощ и именно той е причината да бъде открит толкова бързо, защото вижда фенерите вече към 8:30 вечерта и излиза да каже точно къде е местонахождението на пострадалия. Много тежка акция, 18 часа, затруднена работа на спасителите. Скали, свлачища, дерета, студ, сняг, абсолютно от всичко по много, за да бъде възможно най-трудното. Екипирани ли са били туристи? Да, туристите не. За такива условия в гората това не е екипировка, но за наша радост спасителите бяха на ниво и си свършиха работа по най-добрия начин, по който може. Добре, благодаря, господин Стоянов. Важното е, че няма тежък инцидент, само счупване на крак на един от туристите. Той е в болницата в Петрич. Това е Жоро от Самуилово. Да, успешен финал. Благодаря ви за това включване. Слави Илиев с информация за успешния финал на спасителната операция под връх Радомир в планината Беласица тази нощ. Продължава спасителната акция над К2 в Хималайте. Часове след като Атанас Скатов беше открит мъртъв в подножието на върха, още трима алпинисти изчезнаха и все още са в неизвестност. Исландец, пакистанец и чилиец. Последно те са били видени да изкачват така нареченото гърло на бутилката, което е най-опасната част на К2 и има най-много загинали досега. И към актуалните данни за COVID в България, 493 са положителните резултати за коронавирус, 8,5 на 100 от направените общо 5733 теста през изминалото денонощие се оказват положителни. Според данните в един информационен портал вчера са поставени 156 ваксини. Общият брой на вакцинираните българи е 57 000. Излекуваните вече са три пъти по-малко от новозаразените. Очаквано най-много положителни проби има в София и Бургас. Ваксината, разработена от AstraZeneca и Оксфордския университет, може да не защитава срещу леки и средно тежки случаи на южноафриканския вариант на COVID-19. Това предаде агенция Reuters, като цитира изследване, което ще бъде публикувано днес във вестник Financial Times. И въпреки тази информация, в редица европейски държави продължава да пристигат първите дози от ваксината на AstraZeneca.
Във Франция започна разпределението на ваксината на AstraZeneca. Тя ще бъде поставена първо на здравни работници между 50 и 64 годишна възраст. Дозите са 273 000 и ще бъдат доставени на 117 заведения по данни на Министерството на здравеопазването. Очаква се препаратът да достигне по-лесно до болниците, защото условията за съхранение са по-леки в сравнение с ваксината на Pfizer-BioNTech, на която са необходими минус 70 градуса. Ваксината има предимства, защото може да се съхранява в обикновена студена стая, а не в фризер. Това означава, че когато пристигне, може да се държи за известно време в хладилник при температури между 2 и 8 градуса. Вчера първите 196 000 дози от ваксината на AstraZeneca пристигнаха и в Испания. Те са предназначени за хората между 18 и 55 години. Подобно на Франция, това е третата одобрена в страната ваксина след тези на Pfizer, BioNTech и Moderna. В Швейцария около 500 протестиращи в защитни костюми се обявиха срещу ограниченията заради пандемията, някои в името на бъдещите поколения. Не искам внуците ми да растат в един свят на забрани. Мерките в страната все пак са по-меки в сравнение с Германия, Италия и Австрия. Ресторантите и магазините, в които не се продават стоки от първа необходимост, са затворени, но скипистите работят. Европа остава в плен на времето. Студ и сняг сковаха Германия, а Франция вече седмица се бори с наводнения. В Париж вече няколко дни прилива река Сена, а в град Сент придошлите води заляха улици и домове. Стотици домакинства са евакуирани, няколко града в югозападна Франция временно бяха без ток. Тежка обстановката в района на Бордо и Тулуза, където преживяват най-сериозните наводнения от 40 години насам. В Германия отчитат екстремно ниски температури, има обилни снеговалежи и ледено-студен вятър. Сковаващия студ парализира железопътния транспорт в някои германски провинции. В Хамбург придвижването е почти невъзможно. Очаква се сибирската зима да засегне и други части от стария континент. В същото време пясък от Сахара за пореден път достига до югозападните части на Европа. Метеорологичното явление се дължи на силен вятър и почти никаква влажност, което позволява на сахарския прах да измине огромни разстояния. Така на жълто-оранжево небе се любуваха в Андора, Южна Франция и Швейцария. Там скиорите в Алпите са принудени да карат в оранжев сняг. През следващото денонощие прахът от Сахара ще достигне и Балканите, включително и България. Плаващо сметище и по коритото на река Струма се образува след пороите у нас. Хора от Кюстендил събраха над 1 тон буклук само в един речен участък. От водата е извадено огромно количество пластмаса и битови вещи. Доброволците призовават за по-чести акции, но и настояват за по-силен контрол върху незаконните сметища. Миналата пролет, виждайки хиляди отпадъци струпани в реката и край нея, Методи решава спонтанно да започне да чисти. Буклукът обаче се оказва непосилен за сам човек, затова той събира приятели от селото, готови да му помогнат. Най-приятното нещо беше децата, които така се ангажираха. И те идваха с най-голямо желание. Те след това, като видяха селото, буклук го събираха, почнаха леко да правят забележки. Какво намирате най-често? Какво се изхвърля най-много? Да, пластмаси, шишета. Шампуани, памперси, парфюми, чували, якета. Шишета от бира, от сок, обувки, играчки. Хладилници. Докато Методи ни показва мястото, където миналата есен са събрали около 1 тон отпадъци, се натъкваме на нови, донесени от водите на реката. Мене ми идва още утре да дойда, почнем да чистиме. Защото всяка една бутилка спестена на реката, на морето, на океана е... Аз не знам каква дума да използвам, е постижение ли, богатство ли, или... Нещо, което си направил за природата, на какъв малък периметър, на какъв малък участък, за какво става на въпрос. Като изчистиме след една седмица, става същото. Много е голямо изхвърлянето. Методи има и нова цел пред себе си. Да намери източниците на замърсяване в района, както и да убеди хората, че случващото се вреди не само на природата, но и на самите нас. А докато това стане, ще продължава да събира хилядите отпадъци, плуващи из реките в родния му край. Още информация ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето днес, ще разберем сега от Владимир Ковачев.